Това следва заради скандал между двамата собственици на строителната фирма. Да, става дума за семейен скандал, който обаче рефлектира върху хората, които са си купили имоти, а те самите имат опасения, че ще изгубят имотите, за които са платили и са готови на протестни действия. Диана Теодосиева работи по темата. Включваме сега. Диана, здравей! Здравейте, намираме се в столичния квартал Драгалевци, точно пред комплекса, който е почти завършен, а апартаментите са изцяло закупени, но хората не могат да се несат в тях, тъй като няма издаден акт 15, няма издаден акт 16, както и вие казахте, има вече отворена процедура по несъстоятелност на дружеството. Всичко това след като двамата собственици на дружеството се скарват и започват дела едни срещу други, а па хората се притесняват, че заради това производство могат да изгубят имотите си, парите, които са вложили в тях. Казвам добро утро и на тях. Първо към Антон Симеонов. Как вие разбрахте, че има проблем всъщност с имота, който сте закупили? Добро утро. Всъщност, както аз, така и всички останали, в края на миналата година разбрахме, че има проблем с строителството и с довършването на комплекса. Бяхме информирани от двамата управители посредством имейли за възникналия проблем. Точно преди нова година, преди Коледа, направихме срещи по-отделно с двамата съдружници и управители на дружеството, архитект Димитър Димитров и инженер Антония Димитрова. Доколкото разбрахме, в основата на проблема с строежа е личен семейен проблем, който е възникнал в началото на миналата година между тях, вследствие на което те са завели взаимно един срещу друг редица дела и искове. И тези семейни искове рефлектират и върху предмета на дейност на дружеството, касащо се в блокиране на работата. И в края на годината разбрахме и другата притеснителна за всички нас новина, че в септември месец има подадено заявление от един от съдружниците към съда за обявяване на дружеството в несъстоятелност. Драгалевци е един така доста скъп квартал. Пък вие сте си купили апартаменти в, така бих казал, луксозен комплекс. За какви суми става въпрос? Какви пари може да изгубите, ако всъщност се обяви дружеството за несъстоятелно? Различни са сумите в зависимост от апартаментите. Една голяма част сме закупили жилищата през 2021 година. Разбираме, че за времето от тогава до днес има ръст на цените. Но сумата, която е вложена, действително не бих могъл да кажа точна сума, но във всички случаи става въпрос между 15 и 20, ако не е повече милиона за всички клиенти на дружеството. Правили сте няколко срещи с собственици, тук има и други хора, които си закупили апартаменти. На тези срещи решили се нещо? Ние просто, добро утро, просто чакаме някакво споразумение. Между тях мислим, че това ще е най-бързия вариант. Аз и архитект Димитър Димитров. Добро утро. Няколко добро срещи утро. Вече са правени. Може ли да се намери път към решение между вас и бившата ви съпруга Антония? Да, може да се намери. Аз предложих споразумение, на което тя отговори с нейни предложения. Аз също отговорих с мои предложения и сега чакаме последно нейния отговор. Целта беше да се започне довършване на комплекса, работа по довършване на комплекса, което не повече от 5-6 месеца може да се завърши и да се приеме целият комплекс въвеждане в експлоатация. Да, очаквате тази среща между вашите адвокати, за да може да се стигне до някакво решение, все пак тези хора да знаят какво се случва с техните имоти? Днес утре би трябвало да се случи тази среща и аз тук искам да използвам този форум, да предложа на моя съдружник, моя съпруга все още, Антония Димитрова, да оттеглим всички дела един срещу друг и да започнем работа по довършване на комплекса в името на хората. Ако се окаже невъзможно, че тя не иска да работи с мен, аз съм готов, както вчера обявих, да се оттегля от фирмата, като ми бъде изплатен моя дял. Ние успяхме се пак да разговаряме с нея. Тя каза, че съдейства доколкото е възможно и всичко всъщност е в вашите ръце. Става въпрос обаче явно за един семейни проблеми между вас, от които страдат хората. Вие сте започнали процедура за несъстоятелност. Ако все пак обявят дружеството за несъстоятелно, тези хора ще изгубят парите, които са вложили. Не, тези хора няма да си загубят парите. Те са получили вече с нотариален акт своите апартаменти, така че има. Най-добрият вариант е да се оттегли
процедурата по несъстоятелност, мога да я оттегля, ако има споразумение между нас. Ако няма споразумение, тогава отиваме на процедура по несъстоятелност, но там би могло да има най-добрия сценарий. Оздравителен вариант за дружеството. Оздравителен план за дружеството. Така че няма апокалиптична картина. Стига да имаме желание, общо всичко може да направим. По наша информация, срещу вас се води дело за данъчни измами. Има ли връзка това? Разследване с данъчни измами, извинявам се. Има ли връзка това с дружеството и проблемите, които в момента се създават? Не, няма такова. Поне аз не съм информиран за такова нещо. Или поне за сега няма такова. Отричате да има такова нещо и да, бизнесът е чист. Но мога да кажа, че семейните проблеми госпожа Димитрова ги пренесе на фирмено ниво. Не съм ги пренесал аз. Добре, е, това е недопустимо. Да се използва... Да кажем, че в момента има задействана процедура по несъстоятелност и да видим какво ни обясни всъщност адвокат Петромир Кънчев за това какво следва тук нататък и кои са вариантите, които могат да бъдат поставени пред хората в тази ситуация. Ако открито производство по несъстоятелност, тези клиенти на строителната фирма, те ще бъдат потърсени от синдика, който ще им даде възможност да предявят своите вземания в това производство. И тези вземания, те ще бъдат конституирани като кредитори, на което дружеството е длъжник. Ако сградата, тя струва 1 милион, пък задълженията са 2 милиона, съответно те ще получат по презумпция половината, но трябва да имам предвид, че примерно преди тях има други кредитори, които имат приоритет, преференция. Това са данъчните, банка, има ипотека. И едва тогава те ще вземат някаква част, но ще вземат някаква част. Кредиторите, те могат да сключат и извънсъдебно споразумение, така че строителя да си приключи дейността, да се разплати към всички, да се приключи производството по несъстоятелност, включително и с един план за оздравяване на предприятието. Няма такова дело. Нека отново да кажем, че ние потърсихме Антония Димитрова, която показа, че има ограничителна заповед от архитект Димитър Димитров и не може да присъства. Все пак тя заяви, че оказва пълно съдействие, за да може всички да бъдат доволни. Обръщам се отново към хората. Вие се притеснявате от тази процедура по несъстоятелност. Какви действия ще предприемате от тук нататък, ако все пак не се достигне до някакво споразумение между двамата? Действително, ние сме притеснени и нашата молба и апела, който отправяме към двамата съдружници, е да проявят разум, да направят взаимни отстъпки и двете страни, защото споразуменията, в които последния месец ние се явявахме парламентари в постигане на споразумение, не постигнаха ефект. Всяка от страните поставя условия неприемливи за отсрещната. Нека за 6 месеца, както казва, че този срок е възможен за довършване, да оттеглят взаимните искове, да довършат обекта и ние да си влезем в собственост и след това те да продължават да си делят семейното имущество, без ние да бъдем заложници. Защото ние сега сме превърнати в заложници на една семейна разправия. Благодаря ви. Днес, както каза архитект Димитър Димитров, ще има среща между техните адвокати, така че ще очакваме всъщност най-накрая да бъде намерено решение, защото заради проблеми между в едно семейство страдат десетки хора, които са си закупили апартаменти и има истински риск да загубят парите, които са вложили в новите си домове.